Аз работих половин век на книжовното поле, движим от вътрешен тласък, подчинявайки се на неотолимата душевна жажда да служа на истината. Аз пях за България, защото я обичах. Аз насаждах в младите души вяра и обич към своето, защото бях син на България. Аз прославих нейната божествено хубава природа, защото бях очарован от нея. Отечество любезно, как хубаво си ти, как чудно се синее небето ти безкрайно, как твоите картини меняват се омайно, при всеки поглед нови, по-нови красоти. Тук весели долини, там планини гиганти, земята пълна с цвете, небето с брилянти. Отечество любезно, как хубаво си ти! Коя земя от теб е по-пъстра, по-богата? Ти избираш в едно всички блага и дарове. Хляб, свила, рози, нектар, цветя и плодове. На изтокът светлика, на югът аромата. Горите ти са пълни с хармония и хлад. Долините с трендафил, градите с благодат. Коя земя от теб е по-пъстра, по-богата? Хубаво си, отечество мое, не ще си никога нагледам на божествената хубост на твоята природа. Само твоят образ, мил и величествен, стои неизгладим в душата ми, която те люби, милува и слави. Малко ли пъти съм се катерил по твоите гигантски планини и съм се чудил и дивил на твоите гори и поля и райски картини. И колчим ги пак видя, като че той е първи път. Аз се възхищавам от тях и душата ми се обръща на лира и иска да пее. Бъди благословенно, отечество мое, бъди честит, балкански райо, бъди голяма и славна, о чудна земя, дето е цъфтяла люлката ми, дето ще се зеленее гробът ми. По райските долини пътувам в ръковат, навред картини чудни и Божа благодат. Обичам те, обичам, о родино света, обичам те любовно над всички в света. И нека бляскат други земи с велик успех. Аз бъдещето твое не давам го за тех. Пак из тебе хода, о, природо свята, пак дишам свобода, гледам небесата. Пак любя, пак мога да чувствам чисто, да съзирам Бога във всяко листо. В мен млъква борбата и човешки ропот, внимава душата в чудния ти шепот. Аз се вглъбявах в историята й, защото бях пленен от величието на нейния минал живот, в едни епохи отдалечени, когато тя даде на славянския мир светлината на словото и малка, сравнително трябваше да води вековна и гигантска борба за своята независимост и за своите идеали. В Батак съм, Чичо. Знаеш ли Батак? Хей, там зад горите. Много е далече. Нямам татко, майка. Айде съм сирак. И треперя малко. Зима дойде вече. Ти, Батак, не си чул. Аз съм там. Помня го клането и страшното време. Бяхме 9 братя, а останах сам. Ако ти разкажа, страх ще те съземе.
Като ги изклаха, Чичо, аз видях. С топор ги сечаха, ей тъй на дръвника. А пък аз и плачех, па ме беше страх. Само бачо Пеню с голям глас извика и издъхна бачо. А един хайдук, баба ми заклая, под вехтата стряха и кръвта потече из нашия капчук. А аз и бях малък и мен не заклаха. Татко ми излезе из къщи тогас, с брадвата в ръцете и нещо продума, но те бяха много, пушнаха завчас. И той падна, възнак, уби го куршума, а мама изскочи, откъде не знам, и на татка фана да вика да плаче, но нея скълцаха с един нож голям. Затова съм, Чичо, аз сега сирача. Страшно там да бъдеш ти, не знам, що не щяха и мен да заколят, но плевнята пламна и взе да пращи, и страшно мучеха кравата и волът. Тогава побегнах плачешком навън, но после, когато страшното замина, казаха, че в ония големи огън изгорял и Войчов, и дядо, и Стрина. И черквата наша, Чичо, изгоря, и школото пламна, и девойки 200 станаха на въглен. Някой ги запря. Тъй много още дяца и невести, а кака и Леля и други жени мъчиха ги 2 дни, да пък ги затриха. Още слушам, Чичо, как пискат уни, и детенца много на мъждрак набиха. Свят затриха, как не бе ги грях, само дядо Ангел оживя с юрмаха. Той пари с котела сбираше за тях, но поп трендафила с гвозда и коваха. И уж беше страшно, пък не бе ме страх. Аз треперех само, но не плачех веки. Мен и други дяца отведоха с тях, и гъжви съдрани увиха на всеки. В помашко село, не знам кое бе, мене ме запряха, не иде под земята. Аз из дупка гледах синьото небе и всеки ден плачех за мама, за тата. По-добре умирвах, но не ставах турка. Като ни пуснаха, пак в Батак живях. Подир 2 години посрещахме Гурка. Тогас лошо време и за тях наста. Клахме ги и ние, както те ни клаха, но нашето село, Чичо, запустя. И татко и мама веки не станаха. Ти, Чичо, не си чул заради Батак, аз съм оттам, много е далече. 2 дни тук гладувам, щото съм сирак, и треперя малко, зима дойде вече. Очевидец на страшните й борби, на големите й страдания, на безкрайната й слава, увенчала челото й чрез нечуваните й геройски усилия на нейните здрави духом и физически синове. Аз се радвах, аз плаках, аз трептях с душата на целия народ. Вие друг колко минахте. Де няма отпуск, ни рок за вода. Вие братски се превърнахте, легнахте и лека нощ. Навеки се казахте и втората глава. Но що падахте тук, деца борливи, за трон ли злат, за някой лекомир? Да беше то, остали бихте живи, не срещали тъй горделиви куршума, спете в мир. Гарио, за тебе те умряха. Една бе ти достойна зарад тях. И те за теб достойни, майко, бяха. И твоето име само като мълвяха, умираха без страх. И всичко това изразих в моята песен. Аз не изпълнявах дълг, за да мога да очаквам одобрение. Не извърших някакъв подвиг, за да ламтя за цветя. Работих не за награда. И аз на своя реч ще си замина. Трева и мен ще расне над прахът. Един ще жали, друг ще ме проклина, но моите песни все ще се четат. И много имена и лесна слава, годините бежа ще изметат.
ще ги покрие плесена забрава, но моите песни все ще се четат.